Къщите блестят 18 на броя, а в очите ти гори мечта голяма като 100. Теодора, тази вечер цялата е твоя, а до теб Методи шепне тихо: аз съм тук за добро. И минутите искрят като звезден дъжд в нощта. Две сърца в ритъм бият, пишат своята съдба. Твоя ден започва силно с любов и светлина. 18 стъпки към мечтите по една.